Утре започвам и утре винаги стига на същото място, под възглавницата. И точно това календарът обича да ни натяква. Обещанието за утре никога не решава мързела на днешния ден. След като си оставил за утре куп неща, поне не отлагай това. Абонирай се за канала. Всеки път, когато казваш «Утре започвам», календарът не празнува. Той просто отбелязва още едно закъснение. Все едно, всяко квадратче на месеца се превръща в запис на счупени обещания. Мислиш си, че се организираш, но всъщност само буташ живота си напред с корема. Утре не съществува като реално място за действие. Има само днес, само това квадратче отбелязано в календара. Отлагането е като да подадеш възглавницата си и да й поискаш да носи твоята отговорност. Удобно, меко, но напълно безполезно. Иронията е, че колкото повече вярваш в това магическо утре, толкова по-тежко става днес. Защото дълбоко в себе си знаеш, не календарът е сбъркал, а ти сам си решил да си дадеш почивка. Правиш тихия пакт. Утре започвам. Лягаш на възглавницата, поемаш дъх и усещаш онова фалшиво облегчение. Сякаш дългът вече е платен, само защото е бутнат в бъдещето. Възглавницата не изпълнява обещания. Тя не дава нищо друго, освен временен комфорт. Затваряш очи, мислейки, че си в мир. Но този мир е просто евтин кредит, който идва с високи лихви на следващия ден. Докато спиш, вярвайки, че бъдещето ще реши, настоящето остава на място. Възглавницата не става, не решава, не променя живота ти. Тя просто държи тежестта на удобната лъжа, която си казал сам на себе си. Утре започваме любимото оправдание на мързела. Това е фразата, която превръща всеки ден в генерална репетиция, която никога не става премиера. Календарът се пълни с квадратчета, но животът си остава на пауза. Всеки път, когато отлагаш, не утре идва, а още едно пропиляно днес. И накрая графикът е пълен с начала, които никога не са се случили, като книги, които имат само корица, но нямат страници вътре. Истината е проста. Утре започвам, не, значи нищо друго освен днес няма да. Това е учтива фраза, която маскира същото нещо – инерцията. И докато повтаряш това, календарът остарява, възглавницата се износва, а ти оставаш на същото място.